Кметът на Русия Пламен Стоилов поздрави днес баскетболистките на Дунав 8806 с печелената шампионска титла при жените. Той връчи на президента на клуба Красимир Трифонов парична премия за отбора в размер на 2000 лева и златна значка на община Русе. Златни значки имаше и за Шарел Алан и Александра Кънчева. Кметът пък получи като подарък от отбора копия на шампионския трофей. В същото време все още не е ясно дали Александра Кънчева и американките Шарел Алан и Едриан Джонсън ще носят екипа на Дунав 8806 и през есента. Става въпрос за осигуряване на някакъв бюджет, на който ние трябва да стъпим, за да знаем какъв отбор правим. Значи, в най-лошия случай, нали, ще гоним това, което беше тази година. Но дали ще играем в Европа или не, то зависи от финансите. Радвам се, че имаме сега някакви успехи. Надявам се да нам подкрепи още повече бизнеса и да продължаваме да се развиваме. Защото, нали, знаете, развитие в застой до какво води. Но специално за селекцията, значи, има си треньор, преговаря се, говори се. На срещата стана ясно, че 10 милиона лева ще струва завършването на спортната зала в Русе, която до година ще навърши 30 години от първата копка. Спортната зала не е най-важният стълб в програмата за развитие на не само на спорта, защото тя ще бъде комплексна зала. Тя е важна и за културата, и за туризма, тъй като ще е конгресен център. Аз мога да кажа това, което премиера коментира при вчерашното си посещение. Тая година правим залата в Пловдив, до година Руси. Това означава, че пускаме срок на залата в Руси е 2013. Това, което имам като уверение от изпълнителите, е, че в рамките на 6 месеца тя може да бъде довършена с цялостното си оборудване и окомплектоване.